съм Аглика Бяндова, на 10 години. Твоето куче Дива е шампион в много категории. На какви състезания е участвал? Тя е участвала на киноложки изложби, но и на изложби специално за ротвайлери. Коя е последната й награда? От коя изложба? Последната е една купа от 10-та национална специализирана клубна изложба за ротвайлери в София. Клас шампиони женски, 3-то място. Принципно всяко състезание е едно и също. Трябва да си покаже умението на кучето да слуша стопанина си, как върви до него и каква стойка заема. А по какво се различават специализираните изложби за кучета от обикновените киноложки изложби? Значи на киноложките изложби има всякакви породи кучета, а пък на специализираните изложби се срещат само ротвайлери. Ротвайлерите са много сериозни кучета, много отговорни, много се привързват към стопаните си, към дома си, защитават го и винаги разбират кога стопанина им беда, за да го защитят. Случвало ли ти се да попадаш в такава ситуация, да ти се притичва на помощ твоето куче Дива? Не, за сега не съм, но предполагам, че ако по-нататък попадна в такава ситуация, тя ще ми се притича на помощ, ако е наблизо. Твоето куче Дива е също така и носител на републиканска титла. Подобно отличие се получава с много тренировки. Трябва кучето да е много добре обучено да слуша стопанина си, да изпълнява различни команди, защото това е из цялата република за кучета и е много голям престиж да си шампион на България. На какви критерии, освен да слуша стопанина си, трябва да отговаря кучето? Трябва да има добра захапка, да стои в хубава стойка, да може да върви до стопанина си, да е обучен на основните команди, седни, легни. На теб колко време ти отнема, за да обучиш твоето куче? По принцип, то като дойде при нас беше обучено, но ние го усъвършенствахме с още някои команди. Иначе то ми отнема примерно няколко часа на ден, за да влезем в нормите. Твоето куче Дива участва в специален спортен клуб за тренировки. Какво представлява спортната дресура на кучета? Спортната дресура представлява нещо като мини училище за кучета, където кучето се учи да слуша стопанина си, да му изпълнява командите, както и стопанина се научава на някои трикове да придържа кучето и то да бъде винаги до него, да не напада други кучета, да се владее на изложби и да свиква с него. От колко време посещава този тренировъчен клуб Дива? Тя откакто дойде при нас беше записана и ние одобрихме това, защото беше много добра идея да я обучаваме, но същевременно и ние да се обучаваме как да я контролираме. Като, например, кучето да знае, че ти не би могла да го нараниш, така че ако то мисли, че си опасен за него, може да ти нападне, нещо друго да ти направи и няма да иска да те слуша. Кога беше първата ти среща с твоето куче? От колко време е заедно с теб? Това беше преди 3-4 години. Тя дойде при нас, когато беше на 1 година, сега е на близо 5. И първата ми среща наистина бях малко оплашена, защото не всеки ден се срещаш с такова голямо куче, което знаеш, че ще живее от сега нататък при тебе. Но след времето аз свикнах с нея, видях, че не е толкова страшна, даже е много мила. С Дива идваме най-често тук на тези поляни, но отиваме и на други места, защото навсякъде е хубаво. Тя трябва да се тренира за дълго време, в смисъл да не е само 1 час-2, да е повече, примерно 4 часа на ден. Те е много добре да се тренира, да е в различни степени, например защита, послушание, където се набляга повече на това, примерно на послушанието се набляга повече как кучето слуша своя стопанин, на защита може да открива разни предмети, на следа да може да открива в тревата или в снега някакви предмети, по които да следва и да открие стопанина си.
Откъде е тази любов към животните? И аз точно не знам, но в първи миг, когато видя някое животно, просто ми става жал, че ако е бездомно, то ще остане така, може би завинаги, през зимата ще му е студено. Бих искала всяко бездомно животно, което срещна, да го прибера на топло, да има всичко, което му е необходимо, но не мога, защото все пак някои животни трябва да останат на улицата, за съжаление. Аз никога не съм оставила без домашно животно. Вкъщи в момента, освен нея, имам една котка и една водна костенурка. Може би точно любовта ти към животните те е провокирала да напишеш няколко стихчета на твоето куче, на твой домашен любимец ли са посветените? Да, имам и на Дива, но повечето са за малките кученца, които тя е имала. Те са много сладки. Тях повече обичам да пиша стихотворения, защото и по-лесно се римуват думите за тях. Кученца красиви, пухкави и игриви, колко ви обичам аз, всеки ден играя с вас.